Айде сега си тим дърва, защото... Да си тим дърва, защото се... Стига ги гълше. Добре. Защото си трябва да довършим къщата. И ще ни трябва още 2 легла. И ще трябва да пуснем първо зомбитата, за да има и овце. Добре. Ма след малко сега им се разправя. Много сте смешни. Да. Всичко така е смешно в Майнкрафт. Някакви такива малки извратени човечета. Да. Където като лего. Това си е лего. Аз първо мислих като малък, че Майнкрафт е лего игра. Някаква така смутна на лего игра. Ама аз преди бях голям маняк на тема да играя Майнкрафт, ама такова. Ама само на креатив човек и забрах как се... И знаех първо как се играе и само чупих Добре, вратите. аз имам 19 дървенца. Окей. Тук виждам, че Звезди чупи бреза. Не беше бреза. Бреза е. Това не е бреза. Аз събра цял Троша кафяви дървета. Добре, аз събра цял стак, не преработвам, за да имам доста, за да го върша. Да, наоборот няма. Ама заправим такива стълби, да знаете, такива дървени стълби. Аз малко ще спра мина. Добре, ще копай. преработим това. Добре, аз имам 29. Аз ще преработим. Ела ми ги дай. Не преработени, 31 не преработени. Ела ми ги дай. Къде Аз имам 17 не Това е преработени. Аз звезди. би ето това, ето. Ай, дай ми. Йова, я ще ти дам. Чакай, че. О, е. Колко Добре. имаш? 55. Вий, как спамя. Това да бъде нашия сервер. Добре. Аз ще направя сега. 3 ставка и 29. Дай ми малко дръвчета, бе. Ето и 29. Благодаря. 29 ще ми стигна, че. Ето ми хвърля. Готово. Не, бе, жезо. Аз взех нещо. Не, аз взех ябълка. Аз имам ябълка. Аз сега се довършвам къщата. Чакай да ти дам още 6. Долу би трябвало сега да ми стигнат. Аз ще си правя мино. Чакай, само да си. Добре, дай ми една малко... Чай да ти дам още 24 преработени. Карай се, няма да ми трябва още. Много си сакато Знamo е. Как се качи там? Там съм си направил една система. Къде е? Там виж ли дърт? Добре, имаш ли кол? Май в честовете там в колибата. Баки в системата видях. Добре, аз имам вече кабел. Грас. На горните ще се спи, а на долния просто ще имаме обичайните неща за Майнкрафт. Печка, Да, Колко грас. това е? Букшелф. чупи го. А две искаш да дам и на тебе и ти да чупиш малко. Чай да ти дам Ти да такова. строиш такова. Аз имам Чай, вече дам 12 ти каблстон, преработени. който иска. Дам ти Дай ми преработени. на стъби, къде ти ги дадох сега. Си ми дадеш ли? 49. Да, не, Всичките? Да. Иди си кръфтни и ти. Какво? Ми такива. Аз имам дървета. Една ти е 62. Добре, имам Аз си 20 дам. каблстон, това е много добре. Събирай камък. Аз събрах вече, че имам 20 каблстон, сега ще крафвам най-различни неща, като меч. Знаеш, че братът убива по-добре от меча. Знам. Кой троли ще убива? Аз? Да. Какво? Ето ти една кирка. Използвам. Винаги намислям някакви, не знам какви. Чек, сега ако си подпалял нещо. Аз? Той няма с какво да подпали първо. Айде, Само се смея. И гледам Гошко как върви, наблюдавам го. Да, искаш ли да такива? не дай, иначе си има дисконект. Имам каменен меч. Аз имам брат, бе, той има брат 2. И аз имам брат, айде. Взех стълби. Що се О, кръстил помагай. Мазби, бе? Мазби. Макс. Не, пише Маз. Къде Макс бил? Пише Маз, бе. Мазби. Добре, аз моля да лесна за малко. Какво правиш? Какво искаш там правиш? Аз се правя вход за горния етаж. Аз ще лесна. Бабо, Да. а ти помогна? Не, ти там, ако си вземи дърво малко да закриваш там. О, бабо, ще те смачкам. Тук отпред виж, това с какво да го покрива.
Пак с стълби или с обикновено? С дърво само. Обикновено. Добре, отивам. Да си преработя стълбите. В дърво. Искам как да ги преработя в дърво, бе. Стълбите в дърво? Да. Не можеш. Да, Що? няма как. Не можеш от стълби да направиш дърво. Да. Майнкрафт поне малко е реална. От дървени стълби как не мога да направиш дърво? Да ги разлечеш, да ги... Има си музичка. Овца! Аз си Кой ти звънеше? Познай да е. Георги. Георги. Чакай. Ох, удари ме. Кол. Не ми трябва да стълби, имам 40 стълби в мен. Долу. Дай Направил съм ход, малко бе. Чакай. Някой от ваши... Абе, ти ги Вие подмина, бе. Я ги Гладни вземи. ли сте вие в играта? Гладни ли сте? Аз не, изобщо. Yes. Аз ги правя по Аз имам 12 една минути. ябълка. Фак. Аз съм гладен. Как ще Аз съм гладен вече, наистина. А тук има малко... ама Кой ми не- даде дървена кирка? Не знам, ама не ме... Знаеш какво ми трябва? Имаш ли непреработено дърво? Имам 2 преработени. Не трябва да преработено. За какво? Да си я прави чаркол. Човек, видимостта ми е на макс и заради тъпото слънце пак не видя. Трябва в тъпото. Си трябват ли гола? Готовно секси 2. Колко слушаш? Ми 2 да се направи един чаркол. Нали трябва 3, ако искам да спим. Не бе, не залегла бе. Що не направите, да, що не направите чарчка? Сега да направя. Ти вече. Има 7 минути и 16 секунди. не бе. Знаете ли колко ще е трудно, както го правим на Survival на тази къща? До това, аз обичам да се трудя. Иначе няма да бъде яко. ако си убия. Аре, Ти защо постоянно ходиш с Браво? ме Тя така. е по-силна. Знам. Да направя една печка. Отивам за дървета, непреработени. Аз имам чаркол, аз си крафна. И аз ще взимам и аз ще взимам за чарчичко. Аз си направих 4 точки, защото ми трябва за долния етаж. What the fuck, паднало дърво. Бране, можеш ли от брезово дърво да се прави чарчко? Да, може всичко. Добре. И това е много добре, че ти се спална в такъв балон с големи А нали като го преработи, става като преработен. Брезовото. Ама е друг цвят. Да. Няма нищо. Аз сега ще правя чарчко. То клип си има май най-много гледания. Аз го направя на части. Да. То. Ти спря ли го? Звънят ми. Спри го на пауза твоя. Кажи, бе. Да. У нас съм. Не знам. Ай, затвори ти, защото аз не мога да затворя. Чао. Затвори. Хайде. О, ма гъл, дисконектна. Затваряй, защото имам работа. Затвори ми. Къде си ти, бе? Що те хващам, бе? Що те хващам? Георги, затвори, бе. Затвори! What the fuck, нещо ми бъгна. Затвори ли ти? Им се 2-3 века затвори. И цялата Майнкрафт ми бъгна. Целият телефон. Той на мен нещо ми бъгна, аз като влезах и На мен само ме Да му еба, мама. Ой, стана. Как? Заради него ми бъгна целият тел. На мен ми бъгна дървото, което отсечах. Върна се. Илюминатска работа. Добре са сървайва. Да. Ох, хора, този клип се бъде направен на чест, защото... Да, сега спираме. И какво ще кажете? Не, още имам още време. И какво